Петър явно имал сериозен проблем. И си казал, той е мой брат, за някой от братята сигур, я за Яков, я за Йоан е ставал въпрос. Си е казал вече 5-6 пъти му прощавам, още един път ще му проста и приключваме. И оттам насетне няма прошка. И си е казал Петър, още малко ще го изтърпя. До 7 пъти ли казва да му простя? Исус му отговори, не ти казвам до 7 пъти, но до 70 пъти по 7. Което прави 490 пъти. 7 по 7, 49. Да. 490 пъти. 500 пъти го кажи. И аз ви предлагам да не вземе калкулаторите да смятаме колко пъти трябва да се прощава. Защото тук смисълът, който Исус казва, не е да броиме колко пъти сме простили, а има смисъл в това нещо по-дълбок. Исус ни учи на това да прощаваме. Светът учи на отмъщение, Господ учи на простителност. Светът учи на отмъщение, дяволът учи на отмъщение, собствената ни плът ни учи на отмъщение, грехът ни учи на отмъщение, обаче Господ учи на прощение. И Той даде пример. Господ е първият, който прости. Първият. И последният. Той, който прости. И Той ни даде урок, че ние трябва да правим така. Библията се казва, че всеки, който се покае, греховете му са вече простени. И казва Господ до такава степен, че няма да ги помня вече. Господ казва, аз греховете ви няма да ги помня вече. С други думи, Той казва, аз вашите грехове ще ги забравя. И това е изумително, че Бог знае всичко, но въпреки всичко, ако вие можете да отидете в Неговата книга и да погледнете, Той има различни книги, в които записва делата. Тези дела, за които ние сме се покаяли, вече ги няма в книгата. Те са изтрити с гума. Те са изтрити с кръвта на Христос. И много интересно е с Уилям Бранхам, който е бил страхотен пророк, защото Бог му е давал слово на знание, какво има в сърцето на хората. И Бог му е откривал греховете на хората също. Обаче, ако някой човек стои на службата и в момента се покае, изповяда греха си пред Господа, излезе отпред при Уилям Бранхам, Уилям Бранхам не може да разбере какъв грях е извършил. Защото вече го няма греха. Но ако не се е покаял, той казва, ти си направил това и това и това. Има разлика между простен грях и непростен грях. Господ казва, тия грехове, които съм ви простил, аз не ги помня вече. Той ги забравя. Ето това е прощение. Това е разлика, виждате, че има разлика между това да казваме, че сме простили и това да простиме. Ние трябва да се научиме да бъдем като Господа, защото Господ казва, бъдете съвършени, както аз съм съвършен. С други думи, когато нещо, когато някой се е покаял от нещо, ние просто не само трябва да го простиме, но трябва и да забравиме за това. Да не мислим за това нещо повече. Да не дълбаваме в старите рани. Да не изкарваме кирливите ризи отново. След като те са минали под кръвта на Исус, ние просто тези неща трябва да ги оставим в миналото. Исус Христос казва на своите ученици, който е сложил ръка на ралото. Ралото е образ на труда, на служението. Значи, който е тръгнал да служи на Господа. Който е сложил ръка на ралото и гледа назад, не е достоен за Божието царство. Това прави много от нас недостойни и неспособни за царството на Бога да послужим наистина. Защото ако ти си сложил, нека да вземем един шофьор, който е сложил ръка на кормилото, его брат Васко. Ако брат е сложил ръката на кормилото и караш напред, а гледаш назад, какво ще направиш?
Катастрофа! И затова се получават катастрофи. Не можем да вървим напред, а да гледаме назад. Разбирате ли го? А ако пък вървим назад, не отиваме напред. А Господ иска да вървим напред. По Неговия път да вървим напред. По призванието да вървим напред към Него. Приближавайте се към мене и аз ще се приближавам към вас. Изборът е наш. Господ не иска да се приближи към мене. Не може да бъде това. Аз не съм избрал да се приближа при Него. Защото Той казва, първо, вие се приближете при мене. Второ, аз ще се приближа при вас. И така, Той казва, не ти казвам до 7 пъти, но до 70 пъти по 7 да прощаваш. Нека да погледнем отново това нещо. Знаете ли, вчера в молитва Господ ми показа нещо много интересно. Исус казва, бъдете мъдри като змиите. И аз си мислих, че да си мъдър като змията, значи да си е така. Обаче това е фурнаджийската лопата. Да си мъдър като змията, какво прави змията всяка година, знаете ли? Сменя си кожата. Значи, на змията кожата и не расте. Но тя си я сменя кожата и излиза от нея и долната й кожа е по-голяма от предишната. Тя може да расте. И старата кожа я изхвърля и я остави, никога повече не я поглежда. Нито една клетка от нея не взима. Нито една люспичка от тая кожа не взима. Нищо от тази кожа не взима. Всяка година змията е нова. Всяка година тя е подновена. Всяка година тя е нов човек, ако щеш. Всяка година. Ние трябва да бъдем мъдри като змията също. Трябва от време на време да си сменяме кожите. Трябва от време на време да изхвърляме старите неща от нас. Защото тия стари неща почват да гният и да смърдят. Аз съм ви казвал случката за моята, за прабаба ми, дето имаше едно прасенце, което нямаше дупенце. По някаква причина се родило без дупка отзад, извиняйте. И взе да се надува. И бабата се очуди, бе, какво става, това спря да яде, пък пълне е такова едно. По едно време гледа, то няма дупе. И какво ще го правим? И тя решила, бабата, взела една ножичка да му направи дупенце отзад. И го клъцнал, и той излязло някакво черво отвътре, извиняйте. Нямах намерение, нали, да те смущавам. Накрая прасенцето умря. Е, ние сме понякога като това прасенце. Живееш, събираш, обаче не изхвърляш. Има неща, които трябва да изхвърлиш от твоето сърце. Има неща, които трябва да изхвърлиш от твоя живот. Иначе започва да смърди и можеш да умреш от старите неща в твоят живот. Ако простиш на другия, ти освобождаваш него, освобождаваш и себе си от стари работи. Характерно за България е завист, непростителност и други такива неща. Има народи, които не ги притежават тия качества. Толкова колкото тук в България. Но тук се помни с години нещо, което е направено. Аз съм виждал братя, които 10 години не си прощават. Братя християни говоря. 10 години не си прощават. Това е болест. Това е все едно змията да не си сменя кожата. Господ ти дава нови кожи отдолу, тя си носи старите отгоре. Хвърли ги. Исус Христос казва, ново вино не може да се налее в стари мехове. Хвърли старите мехове, вземи новите мехове и там се налее новото вино. Новия живот от Господа не може да дойде с твоите стари спомени за това какво е направил този, какво е направила тази, какво било в миналото, каквото било, било. Зачеркване, забравяне, изхвърляне и погледа да го отправим напред към бъдещето, а миналото да го погребеме.
Христос казва, който иска да бъде мой ученик, който иска да бъде мой последовател, нека да дигне кръста си, което означава да дигне смъртта си. Назад всичко умряло. Никога бъдещето няма да се върне. Никога миналото няма да се върне отново, исках да кажа. Никога това, което сме направили като грешки или другите, това, което са направили, никога няма да се промени. Това, което е, това е. То вече е мъртво. Има кръст върху него. Някои от тия хора, които са направили неща, вече са мъртви. И има някои от вас, които не са им простили. На мъртъв човек още не е простен. Нека да ви кажа нещо друго. В Йоан 20 глава 23 стих Исус Христос казва: на когото простите греховете, простени ще са, на когото ги задържите, задържани ще са. И един брат каза за друг брат: аз не съм му простил, задържал съм му греховете. Каза ми го. Викам: не де бе, прости му бе, за тебе е зле. Не само за него е зле, за тебе е зле да не му простиш. Той вика: аз имам право да не му проста и няма да му проста. И не му прости. И сега в момента е в света. Защото ако ние не прощаваме, Бог не ни прощава и отваряме врата за действието на Сатана в живота ви, в живота ни. Казвам ви го сериозно, отговорно. Непростителността е една от най-сериозните врати, които отваряме на врага. Но много пъти ние казваме: да, аз съм простил. Разбира се, най-тежкият случай е: не мога да му простя това, което ми направи. И Господ не те кара да простиш нещо, което никой не ти е направил. Той те кара да простиш нещо, което някой ти е направил. Някакво зло. И особено ако е близък човек. Защото най-много боли, когато близък ти направи някакво зло. Но Господ казва да прощаваме на брата си. А брата е близък човек. Брата е вярващ човек, дори да кажем. Разбира се, някой ще каже: ами това не ми е брат, или па това не ми е близък, и почват вече такива работи. Хора, освобождавайте се от тия неща. Христос казва: на когото простите греховете, прощени ще са, на когото ги задържите, задържани ще са. И ще ви кажа нещо. Това нещо си го мислех днеска, нали, даже го говорихме. Исус казва: каквото вържете на земята, ще бъде вързано на небесата. Каквото развържете на земята, ще бъде развързано на небесата. Значи някой човек може да умре и дори да отиде при Господа и въпреки всичко ти да не си му простил на този човек. И този човек в известен смисъл е вързан от това, че ти не си му простил. И ти си вързан от това, че не си му простил на този човек. Когато простиш, това афектира и небето, и земята. Ние имаме власт и сила и на небето, и на земята. Господ обаче казва: прощавайте. И ако вие прощавате, на вас ще ви се прощава. Така. Нека да забравим миналото, какво е било вчера, и нека да се простираме към това, което е в бъдещето. Недейте да носите със себе си стария товар. Знаете ли някои хора защо много се изморяват? Някои дори се разболяват от това. Защото не са се научили да изхвърлят стария товар. Ето, например, сега във къщи. Слагаш дрехи в гардероба, слагаш ги, може да са парцали, ма си ги събираш. И в един момент гардероба ти се пука по шеловете. От букуци. Може да не са букуци, може да са хубави. Част от тях хубави, част от тях не си заслужават. Но просто си стоят. Защо не изчистиш старото, не го махнеш и да оставиш само новото? Една дреха да имаш, ама наистина да може да ти върши работа. Нека да го погледнем духовно. Защо трябва да помним всичките неща, които са ставали през годините? Кой какво ти е казал, кога ти го е казал, защо ти го е казал, какво ти е направил, как ти го е направил? И да си го повтаряш и да си го мислиш. Забрави го. Остави го. Прости го. Отхвърли го. И ще бъдеш изцелен човек. Това е волята на Бога. Господ иска да изхвърлиме стария товар. Както изхвърляте отвънка букуците от къщата си,
Така изхвърлете навънка от дома си непростителността. Изхвърлете навънка. Всичките стари неща, хвърлете ги като буклук. Това е буклук. Остави в себе си само това, което ти е необходимо. Исус казва: Марто, Марто, ти се грижиш и безпокоиш за много неща, но едно е потребно. И Мария избра добрата част, която няма да се отнеме от нея. Какво избра Мария? Мария избра Словото на Бога. Това няма да ти се отнеме никога и с това нещо винаги ще бъдеш благословен. Дори и през страдания да минеш, пак ще си благословен човек. Защото Словото на Бога носи само живот и благословение. Така, продължавам нататъка. Исус казва една притча, затова Небесното царство прилича на един цар. Вие знаете нашия цар кой е? Господ Исус Христос. Прилича на един цар, който поиска да прегледа сметките на слугите си. И сега ние сме слугите. И царят Христос иска да прегледа сметките с нас. Значи, вижте, имаме сметка с Господа. И помежду си имаме сметки. Дебит, кредит, няма да говорим за тия неща в момента. Но ние дори и помежду си имаме сметки. Както казват хората, стари сметки за оправяне. Днеска е време да уточниме баланса, тегниме чертата. Кой с кого има сметки да оправя? Аз не говоря тук за финансови сметки, основно, защото някои хора, нека да ви го уточня и това нещо. Има хора, които използват Словото на Бога, за да ви манипулират. Не говоря за това нещо. Да дойде някой, да ми каже, дай ми примерно еди колко си лева, аз да му дам парите и той след това да дойде и ми каже, ти си длъжен да ми простиш. Това не е, това е манипулация. Разбирате ли? Ти си християнин, ти си длъжен. Ти не си длъжен пред него, ти си длъжен пред Господа. Разбирате ли? Не говоря за манипулация, но това не знам дали го разбрахте. Има хора, които отиват, примерно, да речеме на някои жени, мъжът им така действа. На някои мъже, жените им така действат. Нали? Но обикновено невярващи хора го правят. Към християнин си ти, бе? Ти си длъжен да направиш това и това. И ти, за да докажеш, че си християнин, просто им играеш по гайдата. Нали? Не за това говоря. Това е манипулация, това е контрол. Това е друго нещо, което в момента не се занимаваме с него. Това е даже чародейство, мога да наречем. Става въпрос за това, че ние помежду си, вътре в умовете си и в сърцата си имаме сметки един с друг. Аз му направих така, той ми направи така. Защо той ми направи така, като аз му направих така? Значи аз му направих повече добро, отколкото той ми направи на мене. Значи той ми дължи това и това, понеже той не ми е такова, аз имам лошо отношение към този човек и не му прощавам. Имаме си един баланс вътре в себе си. И Господ си има такъв баланс в себе си. И той има момент, в който си оправя сметките със своите слуги. И види някой слуга, който е влязал в грях, примерно. Какво е това тук? Сметката ти не е наред. Когато започна да преглежда, доведоха при него един, който му дължеше 10 000 таланта, което е много голяма сума. Нека да кажем все едно, той слуга е дължал 10 милиона лева. Това не е малка сума, смятам, нали? 10 милиона лева, представи си, един слуга му дължи на Господа. И понеже нямаше с какво да заплати, господаря му заповяда да продадат него, жена му, децата му и всичко, което имаше, и да плати дълга. Значи, ние сме този слуга, всеки един, аз и ти, сме на мястото на този слуга, който дължи на господаря си непосилната сума от 10 милиона лева. Някой може ли да я плати тук, да си дигне ръката? А, така. Значи никой не може да я плати. Смисъл е този, че на Господа никой от нас, никой човек не е в състояние да му плати дълга. А дългът пред Господа се нарича грях. Това е дългът. Ние дължиме поради греховете си. И дългът, който имаме, е толкова голям, че никой от нас не може да заплати за дълга. Дори със собствения си живот не можем да платиме. Дори да умреме не можем да платиме този дълг.
Затова се наложи неговия син да умре, за да плати за нашия дълг. Единствено кръвта на сина му е тази висока цена, която беше дадена, за да може да изплати дългът за нашите грехове и за нашите души. Помнете това нещо. Ние сме спасени и имаме вечен живот поради само едно нещо. И това е кръвта на Исус Христос. Т.е. живота на Исус Христос, който беше даден заради нашия живот. Цената е много голяма, дълга на всички ни е бил много голям. Някой ще каже, ама аз съм добър човек, никога не съм лъгал, никога не съм крал, никога. А обаче Библията казва, човешката правда е като мръсна дрипа в очите на Господа. Колкото и да е бил добър всеки един от нас, ние с тази доброта не можем да се изкупиме и не можем да си изплатим дълга. Родени сме в грях и сме живели в грях. Дори да си мислим, че сме били праведни. Така. Така че този човек трябваше да му се продаде всичко. Трябваше той да бъде продаден, което означава, че ние трябва да бъдем продадени на робство и да отидем в ада, да бъдем роби завинаги. Обаче, слугата падна и му се кланяше и каза, Господарю, имай търпение, моля те, към мене и ще ти платя всичко. Той каза, ще ти платя всичко, но той не може да го плати. И господаря на този слуга се казва, го съжали. Така че ние дойдохме пред Господа в нашия живот. В един момент от нашия живот ние дойдохме пред Господа. Някой може сега да дойде до този момент. И заставаме и казваме, Господи, много е голям грехът ми. Много е голям товара ми, дълга ми към Тебе. Аз не мога да го заплатя по никакъв начин. Моля те за милост. Моля те за прошка. И се казва, господарят съжали този човек и му прости всичкия дълг. Представете си каква радост за това, когато човек се спаси, има така наречената радост на спасението. Защото това е като човек, който е имал голям дълг и изведнъж този дълг му е опростен и ти летиш направо, защото на теб ти е леко. Ти повече не си задължен. Ти повече нямаш заем. Не дължиш на тия, как се казаха тия тука? Дето дават заемите по с големите лихварите. А? Лонжа. Лонжа. Не дължиш на лонжарите, не дължиш на никой. Свободен човек! И радостта на спасението идва. Ти си спасен от този дълг. И сега вижте какво става. Господарят го съжали. Милост и съжаление изпита към него. Аз искам да ви кажа, че нашия господар изпитва милост и съжаление към всеки един, който се покайва за греховете си. Независимо колко голям е бил грехът на този човек. Защото цената, която Христос е платил, не е цена за малки грехове, не е цена за средни грехове, а е цена за целия грях. За греха като същност. За греха като явление. Той е платил цената за грехът на целия свят и най-големия грях. Дори на кръста разбойника казва... Единия казва, аре бе, ти ако си Божий син, да ни спасиш и нас, па и себе си да спасиш. Другия казва, не, дей така да говориш, бе. Погледни, ние сме престъпници. Погледни, ходихме с каруцата, крадяхме, нали, по дворовете и на баба Ирена им обирахме нещата от двора. Даже и при пастира сме влизали вътре 2-3 пъти. Да крадеме. Ама този човек с нищо не е виновен. И тогава се обръща към него и казва, Господи Исусе, спомни си за мене, когато отидеш в царството си. Той казва, истина ти казвам, още днеска ще бъдеш с мене в рая. За един миг получи спасението си. Така. Да се казва, той го съжали, пусна го и му прости целия заем. Но този слуга, след като вече е простен, ето виждате ли, тук вече е човешката ни природа. Трябва да вземеме мерки тук. Този човек, след като му се прости целият дълг от 10 милиона лева, счете това нещо за нормално. Еми да, ми прости ми, господаря, ми това е са, простил ми, да не е прощавал. Аз пък си имам свои длъжници.
Най-не, 100 лева ми дължиш. Нали? Аз имам да плащам, колко казахме? 100 милиона ли казах? 10 милиона. Айде 100 ще ги направим, че по-да. 100 милиона. А той има да ми дава 100 лева. И аз хващам и почвам да го душа. Дай ми парите, бе! Давай ми парите, бе! Гръклянчето ще ти извада. Давай ми парите. Нали, трябва да бъде по-истинско. Но този слуга, като излезе, намери един от своите съслужители, който му дължеше 100 динара. Онова е талант и талант е мярка за тегло. Примерно, един талант е бил няколко килограма злато, доколко знам. Представете си, 100 таланта ще да е здраво нещо, а този му дължи 100 динара, това са монетки. И като го хвана, душише го, точно както аз те душах, и му каза, плати това, което ми дължиш. Сега правилно ли постъпи този човек? Абе, към тебе такава милост се показа, бе, човек. На теб ти се платиха, на теб ти се простиха 100 милиона, ти го фаш соня за 100 лева. Значи това е несправедливо. Затова съслужителят му падна и му се молеше по същия начин. Имай и каза, имай търпение към мене и ще ти платя. Той не му казва, няма да ти платя. Казва, ще ти платя, ама малко търпение, че просто нямам в момента. Е, сега трябваше да купа дърва, после детето в Пирогов, нали, и така нататък. Нямам в момента възможност. Но той не искаше, за да не е могъл да плати, значи имал някакъв проблем, нали? Но той не искаше, а отиде и го хвърли в затвора, докато изплати дълга. Нека да ви кажа нещо. Интересно тук. Забележете, тук имаме взаимоотношения между човека и Господа, при което взаимоотношение Господ прощава огромен дълг и след това имаме взаимоотношение, ела тук, брат ми, имаме взаимоотношение между човек и човека. На мене Господ ми прощава, обаче аз на тебе няма ти проста. Разбираш ли? Няма ти проста, бе. На мене Господ ми прощава, обаче аз на него пък няма да му проста. Има ли такъв момент между нас? С роднини, снахата, свекървата, брата, сестрата. Нали? Благодаря. Значи имаме вертикално отношение с Господа и хоризонтално с хората. Господ иска както е с Господа, така да бъде и с хората. Така. А той не искаше, а отиде и го хвърли в затвора, докато изплати дълга. Значи ти можеш да хвърлиш ближния си в затвора. Можеш да го вържиш този човек. Ето аз ви казвам, каквото вържите на земята ще бъде вързано на небесата. Можеш да не му простиш за този човек. И знаете ли, че това оказва влияние? Някой казва, на мен Господ ми е простил, ама че он не ми е простил. Знаете ли, обаче да ви кажа, на практика се оказва, че е необходимо освен Господ да ти прости и хората да ти прощават. Защото ако хората не ти прощават, това оказва влияние върху твоят живот. Особено думите, които говорят с устата си. Така че не е въпроса само Господ ти прощава. Затова Исус казва, когато, ако знаеш, че брат ти има нещо против тебе, като отиваш да принасиш дара си на алтара, т.е. като отиваш да се молиш, остави си дара на алтара, значи остави си за момент молитвата, иди при брат си, помири се там с него по някакъв начин и след това иди да се помолиш, да си дадеш дара. За да не би казва той, докато е още време, да не би да те хване, па да те завлече при съдията, па съдията те фърли в тъмницата и така нататък, което означава, че има някакви истории, които могат да станат, да се замесят. И не е редно, особено християни, да имат такива неща, да се дърпат, да се карат, да се сърдят един на друг и така нататък. Библията казва, ако щеш, дори остани онеправдан по-добре. И между другото, хората, вярващите, се наскърбяват, като видят такова отношение. Наскърбяват се. Даже ангелите смятам, че се наскърбяват, като видят такова отношение. И отидоха и известиха. И аз смятам, че дори ангелите са отишли и са казали на Господа, бе, какво стана с този човек? Ти толкова му прости, той отиде и не ще да прости.
Тогава господаря му го повика и му каза: нечестиви слуго. Значи ние вадим извод, че непростителността е нечестие. Ние вадим извод, че непростителността не е просто човешко нещо, а идва от ада, защото нечестивият е дявола. Виждате ли? Непростителността не е просто някакъв си недостатък, а идва от дъното на ада. И вътре в нашите сърца, християнски, вътре в нашите усти и умове, оставяме място на дявола да действа. И после чудим, що има проблеми. Нечестиви слуго, аз ти простих целия оня дълг, понеже ти ми се примоли. Помоли ми се с молитва на покаяние. Не трябваше ли ти да се смилиш на съслужителя си, както аз се смилих за тебе? Той казва: и ти прави така, както аз правя. И господарят му се разгневи. Ето, значи непростителността вадиме друг извод. Първо извадихме извод, че е от нечестивия, от дявола. Второ, се казва, че господаря му се разгневи. Това означава, че непростителността разгневява Бога. Искам да ви кажа, непростителност, когато наистина си заслужава да не прощаваш, пак разгневяваш Бога. Защото ти няма защо да прощаваш на някой, ако той не ти е направил нещо. Така ли? Ти прощаваш, когато ти направили нещо. Той наистина е дължал 100 лева там. Наистина ги е дължал. Не е на шега. Взел ги е, казал, ще ги върна след една седмица. И 6 месеца не ги връща. Аз сега не говоря за пари тук, защото някой ще може да фане тия мои думи и ще почне да манипулира другите за пари. Знам, че си давате заеми един на друг. Не говоря за това. Но носи гневът на Бога. Гневът на Бога идва върху нас, когато ние не искаме да простим. Някой ще каже: как да проста, брат ми, като не мога да проста? Не е верно. Прощението е заповед. Всеки може да го направи. На първо място, прощението, както покаянието, е решение. Ти решаваш да простиш. Ти решаваш да простиш. Ако искаш, Васо, направете и местенце да седне там по-отзад, за да не се чува по-малко, за да могат да внимават хората. Ей, там едно столче и служете, а така с детенцето, за да могат хората по-спокойно. Нали не се сърдиш? Просто за да могат да чуят по-добре. Така. Не, да седне там едно столче и служете. Така. Така че простителността е решение. И непростителността е решение. Ти може да не чувстваш, че искаш да прощаваш. Обаче трябва да го решиш. И трябва да го направиш. Аз решавам днес да простя. Ма никак не ми се иска да простя. Обаче като застанеш пред Бога и кажеш: Господи, днеска решавам да проста на този човек. И изведнъж чувстваш голямата съпротива, изведнъж сълзите излизат на тебе. И започваш да плачеш, защото Господ освобождава тебе от това, което те е връзвал до сега. Той дух на непростителност е от дявола. Това е дявол. И той казва: се разгневи господаря му и го предаде на мъчителите. Нека да ви кажа нещо друго. Не само, че е от дявола непростителността, не само, че води до Божия гняв, но Господ те предава. Тоест, той не те наказва самия Господ, то Господ е прекалено добър. Той просто те пуска. И кой мислите те хваща? Мъчителя. Знаете ли кои са мъчителите? Демоните. Значи няма да оставят да мигнеш. Че може, няма да можеш да спиш нощно време и ще идваш за молитва тука. Брат, не мога да спа нощно време. Не винаги е така. Но в много случаи е така. Мъчителите те мъчат денем или нощем. Или и денем и нощем. Ти си изтезаван от мъчителите още на тая земя. Защото си дал място на дявола. Библията казва: не давай място на дявола. И после се казва да го изтезават. Деца, ще и вие ще излезете навън. Да го изтезават, докато изплати всичко, което дължи.
мъчителите изтезават. Искам да ви кажа, знам хора, които са под изтезание, поради това, че не искат да простят. Просто не искат. Някои казват, не мога, много ме нарани, но отговор е следния. Той пропиля 10 години от живота ми, а ти искаш и останалите години от живота ти да бъдат пропиляни, след като не искаш да простиш. Прости и остави! Прости и остави! Остави човека! Остави себе си! За да може Бог да действа в тебе. И така, Христос казва, така моят небесен Отец ще постъпи с вас, с всеки от вас, а ако всеки от вас не прости от сърце на своя брат. И тук казва, от сърце да простиш. Тоест, ти първо взимаш решението с устата си, казваш го с устата си, но после търсиш това нещо наистина да стане в сърцето ти и да го направиш със сърцето си. Така че не става въпрос само за приказки. Тук става въпрос, че се взима наистина решение. Не е само въпрос на чувства и сълзи. Това е решение за по-нататъчната част от живота ни. Забрави миналото, изхвърли миналото, изхвърли старите кожи и тръгни напред с Господа да ходиш, като не помниш който каквото ти е направил, каквото и да е станало. Бъди щедър, бъди ларш. Бог е щедър, Бог е ларш. Искам да ви кажа, ако вие можете само за един миг да вникнете и да видите какви грехове се вършат по целия свят, ще се учудите от Бога. Ще кажеш, Господи, наистина не мога да го проумея как го търпиш този свят. Ще кажеш, ама не мога да го проумея как го търпиш. Господ ще каже, аз съм щедър. Аз толкова обичам, толкова щедра любов имам, че съм готов всички тия неща да ги проста. Само да дойде един човек при мене и да каже, съжалявам, покаявам се, приеми ме. И просто Господ е страхотен, искам да ви кажа. И ние трябва да бъдем такива. Да отхвърлиме дребнавостта, сметките с хората, с кого, какво, що. Пак говоря, не говоря за пари в момента. Говоря по принцип за духовни взаимоотношения. Парите са само един от изразите на тия неща. Говоря да не си правиме дребнави сметки. Аз му казах, той ми каза, ама той каква дума ми каза, никога няма да я забравя, никога не мога да я проста. Той как ме погледна, той какво направи тогава, не мога да му проста, не мога такова. Можеш! Господ е могъл да прости на всички ни и ние можем да прощаваме помежду си. Амин! Сега, днеска, нека да продължиме с хваление.